Ще се появят ли вените пак след лечение? Краткият отговор е възможно е, но не точно така както мислите. Съвременните методи, лазери, механохимични аблации, склеротерапия или минифлебектомии лекуват конкретно увредена вена. Тези вени се затварят или премахват обикновено и не се възстановяват обратно. В редки случаи е възможно така наречената реканализация, частично възстановяване проходимостта на лекуваната вена. Това се случва рядко при правилно извършена процедура. Проблемът е, че венозната болест е хронично прогресивно състояние. С времето могат да се появят нови разширени вени на други места, т.е. не се връща същата вена, а се появяват най-често нови вени. Това зависи от наследственост, хормонални фактори, начин на живот, натоварване на венозната система. Затова лечението не е еднократен акт, а процес във времето. Редовните контролни прегледи позволяват ранно откриване и по-лесно лечение на нови вени. В известен смисъл е като при зъболекаря. Не отивате веднъж и приключвате завинаги, а правите периодични прегледи и поддържате състоянието. При правилно направена процедура и добра техника, резултатите са много добри и дълготрайни. Венозната болест може да се контролира, но не може да се изключи завинаги. Ако темата ви засяга, линковете са в описанието.